Днес, на 20 април, отбелязваме 150 години спухването на Априлското въстание. Събитие, което са винаги остава в сърцата на българите. Нека си спомним за героите и човека, който ни разказва тях, Захари Стоянов. Захари Стоянов е летописецът на въстанието. Благодарение на него ние знаем за смелостта на българите. През 1876 година българите се вдигат на въстание, водени от мечтата за свобода. Макар и потежено, то показва на света силата на българския дух. Смъртта не плашеше никого, всички бяха готови да умрат за свободата на отечеството. Днес ние сме свободни благодарение на тях, нека пазим паметта им жива. Героите ни учат, че свободата не се дава даром, тя се извоюва. Тогава българинът показа, че може да умира, но не и да живее вечно в робство. И тъй нека помним, че кръвта на тия мъченици не е пролята на празник. На тази дата, в понеделнище, преждевременно избухва Априлското въстание, защото е имало предателство. Той трябва да избухне на 1 май, обаче някой го е предал, тук пазват гив клуб, не си спомням точно кой. И той избухва по-рано, защото турските власти разбират и са щели да направят много лоши неща. И човека, който всъщност хората, които оповестяват избухването, това са Тодор Каблешков и Георги Бенковски. Тодор Каблешков пише това писмо, кърваво писмо, с кръвта на един убит турски войник. Георги Бенковски тръгна с неговата отговаря чета да оповестява въстанието от другите земли. Съответно, само тази нашата област, тук Пазарджишко, изпуква най-добре. Това е била Панагилската област, защото другите много трудно се дират на бунт. Те не успяват да се организират. Стават няколко чети, например, в Велико Търново, и това е. Докато тук в Панагилския окръг е било наистина кръгваво. Що казвам кръгваво, защото в атак, може би сте чували, са избити много хора, жени, деца, такива като вас. Никой не е пощаден. А в Педошница и в Паратаница се случват подобни работи също. И е наистина много тъмна част това от нашата история, защото така си отиват много невинни хора. Да си искали не нищо друго, освен свобода и да бъдат отново тази велика държава, която поиска ледарски пише. Яна дой дядо Кавала, след теб да викна за тея. Песни юнашки хайдушки, песен за вехте войвода. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци, газборовенки седенки, вие деца раждала и сега българка майка юнаша. Вие момци хранила генско, нашата земя хубава. Как човек тя го гледа какво те, да хан да прегледа пея какво дядо Сурмашко. Тако ме никой не чуе, песента ще се премисят на горите горища, горите ще я поемат, дори ще я повторят и тъгато ми ще мене, тъгата дядо от сърце, то който иска да тегли, тъжко му нима ще кажа, юнакът тегло не търпи, ала съм думал и дума, блаземо, който умее за чест и воля да масти, добро му добро да прави, лоша с ножа по глава, пък ще си викна песента.